Благодаря ви. Пак, че сте онлайн, въпреки че навън лятото е в разгара си, има и протести. Благодаря, че сте избрали всъщност да обърнете внимание на темата тази вечер – журналистика за решения. Аз се казвам Боряна Джампазова. Аз съм журналист на свободна практика. Освен това, съм част от екипа и на Асоциацията на европейските журналисти в България, която организира този уебинар. Той е възможен с подкрепата на нашите партньори от Transitions Online и Фондация за свободата Фридрих Науман. Сега, преди да продължим, няколко кратки правила, всъщност това как протичат по принцип вебинарите на АЖ, ако не сте били вече на някой от тях. По-рано тази година, ако имате въпроси, моля да ги пишете в общия чат, който виждате на вашите екрани. Аз от време на време ще има такива паузи, където може да питате конкретни въпроси по съдържанието. А за тези от вас, които имат интерес да кандидатстват в нашия конкурс Отвъд проблемите, накрая ще имаме време, специално отделена час, за това вие да си зададете въпросите. Така че нека направим така, за паузите, в които по време на презентацията има няколко минутки за въпроси, нека те да са насочени към това, което сме минали. Като съдържание, накрая ще си поговорим малко повече за конкурса. Не знам всъщност някои от вас дали са присъствали миналата година. АЖ всъщност направи цяла конференция, посветена на журналистиката на решения. И всъщност този конкурс и това обучение в момента е следващата стъпка. Тогава гости ни бяха няколко международни лектора, както и Дейвид Бордман, който е част и един от основателите на голямата мрежа, която промотира всъщност Solution Journalism. Така се води термина на английски. Ние известно време се чудихме и как да го преведем на български. В крайна сметка стигнахме до журналистика за решения. Днес ще си поговорим малко повече за това какво е журналистика за решения. Ще научите как да разпознавате такива текстове, какви са четирите основни правила, на които трябва да отговарят материалите. И ще отделим малко време за това как да намираме идеи за материали в този жанр, какви въпроси биха могли да ни вдъхновят и така нататък. И както казах, накрая също ще имаме време за въпроси. Така, моята идея всъщност беше наистина този формат да е малко по-интерактивен, но заради многото записвания решихме, както стана дума, да променим. Така че ще ми се да ви попитам какво е според вас журналистика за решение, дали сте присъствали на конференцията и какво сте си взели оттам, но предвид сега формата. По-скоро аз ще представя какво е това. Всъщност, една така от заблудите, много хора като чуят Solutions Journalism или Constructive Journalism, всъщност тя е позната под различни имена, този жанр. По принцип, една от първите асоциации, които изникват в главите на хората, е, че това е така наречени добри новини. Както знаете, напоследък немалко медии даже избраха да имат такива специални рубрики и да ни разказват за добрите новини.
Бързам да ви кажа, че това всъщност не е журналистика за решение. Да, хубаво е да чуваме повече добри новини, но от друга страна журналистиката за решение е наистина доста задълбочено отразяване на различни социални проблеми и така, недъзи в обществото. Тоест, както нали, традиционната журналистика, както разследващата журналистика, тя говори за проблема. Това, че се нарича журналистика за решение, далеч не означава, че проблемите се игнорират. Напротив, те се разглеждат подробно, обясняват се на аудиторията, но за разлика от другите материали, които сме свикнали да четем, да гледаме, да слушаме и така нататък, журналистиката за решение не спира до там. Тя отива една крачка по-напред и вместо само да ни говори за проблема, обръща голямо внимание и на потенциалните реакции, работещите решения, отговорите на тези проблеми. И всъщност, така, по определение на Solution Journalism Network, това е неправителствената организация, както спомена, която така си е поставила цел да популяризира този жанр в щатите от преди няколко години. Според тях най-добрите материали, които говорят за журналистика за решения, използват средствата на разследващата журналистика да документират подробно, систематични проблеми, скритите причини за социални недъзи. И след това, обаче, те подробно проучват усилията те да бъдат преодолени. Така че това до някаква степен е определението за това какво е журналистика за решения. Сега, преди да преминем нататък, всъщност сме ви подготвили един тест. Няма нужда да се плашите, това е по-скоро игра. Набързо сме ви подготвили няколко въпроса. По принцип, този тест е доста известен, може би някои от вас са го правили. Няма да го правим онлайн в момента, защото оригиналът е на английски. Ние с колегите сме ви подготвили въпросите на български. Значи, идеята е, че аз ще ви чета въпроса. Моята колежка Цвети, която ми помага зад кадър, ще слага въпроса и в чата, така че ще може да го видите. Няма нужда да мислите, моля ви, не търсете в интернет. Идеята е много бързо, за 30 секунди, да отговорите на всеки от тези въпроси. На екрана си ще видите възможните отговори. Моля да посочите този, който според вас е верен. И веднага след като всички са готови, всъщност ще видим какви са резултатите. Това, което ви моля, аз ще посочвам правилния отговор, а вие да си отбелязвате някъде на така по старомодния начин с лист и химикал, на колко въпроса сте отговорили правилно. Така, готови ли сме? Нямам, че сме готови. Първият въпрос. През последните 20 години делът на хората, живещи в крайна бедност по света, е. Трябва да видите сега отговорите. Моля, гласувайте бързичко, без да се замислите. Времето върви. Ето ги отговорите на екрана сега.
Така, ами доколкото виждам, първият отговор почти се е удвоил. Има мнозинство сред вас. Добре, всъщност правилният отговор е, че делът на хората, живеещи в крайна бедност, е намалял почти наполовина през последните 2 години. Моля ви, отбележете дали сте отговорили правилно или не. Продължаваме към следващия въпрос. Колко от децата по света на възраст до 1 година днес са вакцинирани срещу някои болести? Сега ще видите пак отговорите. Би трябвало вече да сте ги видели отговорите. Да, ето, повечето от вас са отговорили, че половината от населението, половината от децата, извинявайте, са вакцинирани срещу болести. Следният отговор е първият 80% от децата са вакцинирани. Моля, отбележете пак дали сте отговорили вярно или не. Третия въпрос. Как се е променил броят на смъртните случаи, причинени от природни бедствия на годишна база през последните 100 години? Само секунда и пак ще видите отговорите на екрана. Добре, повечето от вас са посочили третия отговор. Намалява е по-малко от половина. Това е верният отговор. Моля пак, отбележете. Минаваме към четвъртия въпрос. Къде живее по-голямата част от световното население? Добре, повечето от вас резултатите ги виждате тук в дясната част на вашия екран. Повечето от вас са избрали в страни с ниски доходи. Всъщност, верният отговор е Б, така да се каже, в страни със средни доходи. Минаваме към следващия въпрос, ако сте маркирали вашия. По света 30-годишните мъже са прекарали средно 10 години в училище. Колко години жените на същата възраст са прекарали в училище?
Няколко секунди търпение, само колегите да заредят отговорите и ще ги видите. Добре, повечето от вас мислят, че те са прекарали 6 години в училище. Верният отговор е 9 години. Всъщност, ние бяхме подготвили още няколко въпроса, но смятам да спрем до тук. Може ли сега набързичко, много бързичко, да си изборите колко верни отговори имате и ако може да ми напишете в чата? Не се срамувайте, няма. Не. Така, 4, добре, 1, 3, добре. Сега, в крайна сметка, ние направихме 5 въпроса. Този тест, ако ви е интересно, може да си го направите в оригинал след това на английски език. Ще ви изпратим линка в чата. Всъщност съдържа 13 въпроса. Само секунда. От тези 13 въпроса той справи от няколко години от хора по целия свят. От тези 13 въпроса, както виждате, 80% от направилите анкетата, техните отговори са под 4. Така че знам, че тук малко не е точен резултат, защото ние направихме много по-малко въпроси, но идеята беше да ви дадем представа. Ако виждате на графиката в жълто една маймунка, това е индикация, че този тест е бил даден и на шимпанзета и всъщност повечето от тях получават 4 верни отговора, отгатват, така да се каже, без особено да разбират на какво отговарят. Да, книгата, точно така, както е Катерина казва, се казва Factfulness и е на Ханс Рослинг. Той е така, както стана ясно, е написал цяла книга по този повод. Но идеята е наистина, че много, много от нас си представят света в много по-черни и сиви краски, отколкото той е. Тези въпроси са базирани на реални статистики, на реални изследвания, но наистина повечето от анкетираните имат много, много по-негативна представа за света около нас. И така, сега един от въпросите – защо? Защо виждаме нещата много по-негативно и в много по-лоша светлина, отколкото те реално са? Както видяхте от някои от отговорите, да, реално по-добре се развиват нещата, отколкото мислим. Ами, една от тези теории е, че медиите, традиционните медии и ние журналистите, слагам в това число и себе си, защото аз също съм репортер, играем роля в това как хората, нашата аудитория, всички ние виждаме света. И наистина доста от хората се оплакват с негативните новини, които и постоянно ги върхлитат, както и тази карикатура на Нью-Йоркър тематично се занимава с това. За хората, които се занимават с журналистика, не е тайна, че ако е някакво събитие, свързано с природно бедствие, катастрофа, трагедия, катаклизъм, това безспорно последно време и терористични атаки, пандемия сега, това безспорно прави тази информация водеща новина или както на английски има така трудно преведим принцип If it bleeds, it leads. Така че журналистите играят
много важна роля в формирането на това, на това обществено мнение и за това как наистина ние възприемаме различните събития. Не казвам, че не трябва да се отразяват проблемите, но наистина, когато те информацията, която те залива от всякъде, а тя в момента наистина е навсякъде по всички канали 24 часа в денонощието, е трудно така да имаш оптимистична представа на къде отива света. И като цяло, както са ни учили всички и в училище, и в университета, една от основните роли на журналистиката всъщност е да разкрива и изобличава такива проблеми, да говори, да хвърля светлина върху социални язви, да бъде коректив на властта. Това, както знаем, основните правила, едни от постулатите в журналистиката. Или, както се казва, ролята на журналистите е да бъдат едно своеобразно куче-пазач, да разкриват злоупотреби, да изобличават корупция по високите етажи на властта, измами и изобщо всякакви такива неприятни неща, които в нашата част на света и в частност България са доста често срещани. Но освен куче пазач, което е безспорно много важна роля, не може ли да си представим журналистите и в ролята на куче водач? Тоест не само да ни разказват за тези проблеми, недъзи и така нататък, но и да ни показват как, да речем, те могат да бъдат решени. Защото, така, поне лично на мен, занимавам се с журналистика от много време и дори когато става дума за корупционни скандали, записи или какви ли не неща, често на Балканите и в България не винаги водят до оставки или до осъдителни присъди, ако се стигне до дело. Така че тази роля на журналистите като кучета пазачи не винаги е толкова ефективна, особено в страни, където така, демокрацията, макар и да се учи да ходи от 30 години вече, все още има какво да се желае, докато така, започне да функционира върховенството на закона. И тук вече идва ролята на журналистиката на решение. Тоест, освен да ни обърне внимание на проблема, тя ни разказва и за работещите решения, и за това какво може да се направи, или ни пресреща с хора, които правят нещо по въпроса. Както виждате тази снимка на вашия екран, тя е така, говори ни за светлината в края на тунела и всъщност се опитва да ни покаже повече светлина. Не, че не трябва да минем през тунела, но ни показва точно тези, ето ако се върнем на въпросите, тези статистики, за които стана дума и в анкетата, която самите вие направихте. И всъщност, разказвайки ни тези истории, тя адресира и ни дава важна информация, която може да послужи на обществото и на определени сфери в него, да се реформират и да доведат до промяна. Както показва и този цитат на Тина Розенбърг, тя е един от основателите на Solution Journalism Network, че наистина, когато вълната от негативна информация ни залива, понякога ние като консуматори на новини се чувстваме доста отчаяни. Аз така, по един друг наш проект за медийна грамотност ми се налага да общувам и с доста учители.
А пък изобщо в приятелски кръгове с хора, които не са журналисти, често, особено през последните години, все по-често чувам тази реплика. Аз не гледам вече новини, не искам и да пускам телевизора. Той е само черна хроника, катастрофи, трагедии. И хората всъщност обръщат гръб не само на новините, но и на журналистите. Ето това е също един цитат от Роб Уинберг, който е основател на The Correspondent. Това в началото започна като една така иновативна медия в Холандия. В момента вече имат и сайт на английски език. И те използват доста от принципите на журналистиката за решение в тяхното издание и вярват, че по този начин всъщност трябва да се отразяват новините. Всъщност Роб и неговия екип са на мнение, че начина по който трябва да се представят новините, изначално е грешен и трябва да се промени. И за тях този жанр журналистика за решение е един от начините да се подходи. И всъщност, ето тук исках да ви дам два примера, доста актуални в момента, от началото на пандемията, когато Италия беше, така да се каже, гореща точка и където имаше много-много заразени с коронавирус. В лявата част на екраните си виждате един материал, който се фокусира върху проблема. Заглавието казва... Болниците са на ръба на криза в Италия и има 368 нови смъртни случаи от коронавирус. Тук този материал се фокусира върху проблема, а фокуса върху решението звучи така. Вдясно виждате друг материал от New York Times, където дори самото заглавие казва Италия, новия епицентър на пандемията, има уроци, предоставя на света уроци, които може да научим. Тоест тук репортерите са се опитали, въпреки трагедията, въпреки това, че нямаше свободни легла и нямаше как да бъдат лекувани доста от хората в Италия и буквално лекарите трябваше да избират кой да живее и кой не. Те са се фокусирали върху това, ние останалите страни, където пандемията не се беше толкова развихрила всъщност към този момент. Какво може да научим, така че буквално да спасим човешки животи? И тук исках малко да поговоря за това каква е разликата между този материал, който се фокусира върху решенията и традиционната новинарска история. Както видяхме и при анкетата, наистина акцента се поставя върху това какво може да направим. И за това като цяло това не депресира, а вдъхновява читателите. По този начин, освен наистина да разкажем за сериозността на това, когато има толкова много пациенти от болни от коронавирус и здравната система изнемогва, когато представим поуките и уроците, от които може да се получим, създава една по-балансирана картина на света и всъщност дава алтернатива. Вдъхновявани с идеи, дори които ние можем да откраднем, така да се каже, и да приложим в нашата страна при сходни, да речем, проблеми или ситуация. Ето случаите в България на болни с коронавирус в момента продължават да растат.
Това ни представя и цялата история. Не само част от нея, не само проблема, но и ни дава наистина предложения и предположения какво може да се направи. И това вместо да отчая хората, както казва Тина Розенбърг, всъщност им дава възможни решения, които те могат да изискват от своето правителство, да им кажат: ето, вие казвахте, че този проблем няма как да се реши. Ми ето, в Италия са направили това. Защо и ние не го прилагаме? Защо и България, да речем, не използва тези подходи, да речем, или която е друга страна? И много от тези хора вземат доста по-активно участие в обществения дебат по различните теми, ако е да речем замърсяването на въздух и на околната среда. Ако сте прочели интересен материал от Словакия, където даден град или Братислава са измислили начин, по който да намалят замърсяването на въздуха, може да изисквате това от политиците тук. И всъщност по този начин журналистиката за решения не е някакво възхваляване на определен подход или нещо такова. Напротив, то по-скоро е следващата стъпка в еволюцията на журналистиката. Има още един слайд, който малко по-подробно разисква какво представлява журналистиката на решение. Ще ви дам дума, ако имате въпроси. Тези четири критерия са доста важни, за това да разберем по-добре как се прави журналистика за решения. Първият от тях е, че този жанр и материалите в него отразяват конкретно решение и представят на читателите идея за това как той работи. Тоест, ако да речем, връщам се към примера с мръсния въздух. Ако в Братислава са спрели движението на коли в центъра и това е дало ефект върху намаляването на замърсяването, материала трябва да ни разкаже подробно как се е случило това. Тук идва и втория критерий. Трябва да ни представи конкретни доказателства, че това решение работи. Тоест, ако е концентрацията на фини прахови частици или може би заболеваемостта е спаднала на хора или симптомите на хора с астма или други респираторни заболявания. Трябват ни конкретни доказателства, за да се убедим, че този подход, този отговор, тази реакция действително работи и дава резултати и е ефективна. Третия важен елемент при този жанр е, че ни дава познание за това как се случва. Тоест, освен конкретните доказателства, както беше по-рано с материала за пандемията в Италия, ни предоставя какви са поуките, уроците, които ние може да си вземем и да речем, ако и при нас случаите много се увеличат, по какъв начин да овладеем пандемията. Тоест, това построява скелета на модела, който евентуално някоя друга страна да репликира и да може да приложи, ако също има същия проблем. Тоест, ако вземем примера от Братислава, затваряне на центъра на града за движение за коли, как точно се е случило, по какъв начин са го приложили, за да може и ние в София да го направим. И както казах обаче по-рано, това не е
сляпо хвалене на определен подход или на човек, или на кмет, или на държава. Напротив, наистина голямата идея е да си вземем най-ценното от това, тези научени уроци и поуки, но това като журналисти не означава, че ние не трябва да гледаме критично на този подход. Както знаете, няма перфектни решения, няма перфектни хора, няма перфектни подходи. Затова е важно ние като журналисти да погледнем и слабостите и недостатъците на това решение. Със сигурност ще има нещо, което може да се подобри. Освен затварянето на колите, центъра за коли, може би градският транспорт не е достатъчно надежден и се получават множество задръствания. Или хората закъсняват за работа сутрин, тъй като няма достатъчно капацитет в метрото или автобусите не са редовни и така нататък. Тоест, ние гледаме много критично на това решение, не го хвалим самоцелно и в материалите си посочваме и тези слабости и недостатъци на решението, които би следвало да се подобрят в бъдеще. И сега всъщност идва време за въпроси. Имате ли такива? Съжалявам, че виждате нещо като земетръсна линия на слайда. Нещо се е щупило по време на качването на презентацията. Съжалявам за което. Имате ли въпроси сега по тази част от материала, която минахме до сега? Добра ли идея ли е да разглеждаме повече от едно възможни решения към един конкретен проблем? Ами, това зависи много от формат, т.е. дали Надежда Цекулова пита това. Зависи, би казал, от формата, от дължината на материала, който имате, дали ще е една публикация или серия от поредица от такива. Т.е. след малко ще говорим за един пример от Чехия, за самоубийствата при мъжете. Там те са разработили цяла поредица от такива материали, ако не се лъжа, бяха 4 или 5. И всъщност, освен за това как се променила системата в Чехия, те говорят и за примерите, за решенията, които са намерили в Швеция и в Япония. Това е страни, които традиционно знаем, че имат същите проблеми. Тоест, ако, нали, правите един материал, да кажем, от 1000 думи, може би няма да е удачно да включите 5 примера от други места, но ако имате повече така място, така да се каже, или работите върху поредица от материали, мисля, че е съвсем резонно и естествено те трябва да са релевантни към проблема, който дискутирате. В колко ваши публикации сте използвали този подход и какви са личните ви наблюдения, как работи в български условия? Аз ще си позволя на този въпрос малко по-късно да отговоря. Това е засегнато малко по-натам в презентацията. Доколко допустим би бил регионалният фокус, приложими на други места? Какво имате предвид само? История от България? Решение? На проблем от България, да. Добре, правилно съм разбрала, където може да. Да, допустиме този подход, т.е. може да се работи на две нива. Единия е този пример, който дадох, този, т.е. въздуха в София е мръсен. Нека видим какво правят в Индия или някъде други места, където, да речем, са намерили решение. Или Париж, където, доколкото си спомням, имаше такъв случай, където в дните на замърсяване пускаха само част от колите с определени регистрационни номера. Тоест може да използваме чуждия опит, който да приложим в България. Може и обратното да е. Ако, да речем, сега по време на пандемия сме забелязали в България, че имал някой град, който се е справил особено успешно и са нямали нито един случай или нещо подобно, може да разкостим, така да се каже, техния подход, така че някой в Италия или някъде другаде, където пандемията е
в доста лоша фаза, да си вземе бележка и може би да научи нещо. Какъв процент горе-долу е съсредоточването на материала върху проблема и върху решенията? Особено когато се изследват по-малко познати проблеми. Ами, идеята е, че този подход наистина се фокусира повече върху решението. Тоест, трябва да има работещо такова и вие да го изследвате подробно. За проблема също ще говоря малко по-натам. Единия подход, така се каже, има една схемичка сме ви приготвили след малко, където се казва, ако проблема не е толкова познат, дали всъщност журналистиката за решение е подходящия вариант. Тоест, ако е нещо, което обществото не знае, може би тогава трябва да предпочетете традиционното разследване, където да се обърне и да се изобличи повече самия проблем, а не толкова решенията, но и това ще покрием след малко. Добре, продължавам, че напреднахме с времето. Всъщност това е историята, за която ви споменах в Чехия. Там един от чешките журналисти ето четири са всъщност материалите, е разработил специално тази тема за самоубийствата при мъжете и обяснил доста подробно промените, предприети от системата. Говори си за шведския опит. По принцип, така. Едно от упражненията, които правим, е да вземем един такъв текст и всъщност тези четири елемента, тези четири критерия, за които току-що ви споменах на журналистиката за решение, параграф по параграф да видим кое към кой критерий принадлежи и как всъщност така една дисекция, да го наречем, да направим на този материал. Исках да кажа само, че това, нали, журналиста разказа ми от година участие на конференцията, че той първо е бил доста скептичен към този подход. Но след като са подготвили тази поредица, са видели доста позитивни реакции, както в обществото, така и от самите си читатели. Получили са адски много реакции от читатели с разказване на техни истории, с други предложения по темата. И всъщност, аз пак след малко ще говоря за това, но проучванията, макар и към момента по-ограничени в щатите, показват наистина, че аудиторията много по-добре реагира на този тип истории. До сега говорихме какво е журналистика за решенията. Сега искам да обърна внимание за това какво не е журналистиката за решение. Аз единия пример го споменах вече. Добрите новини сами по себе си не са журналистика за решение, ако не спазите, така да се каже, тази формула, т.е. не спазите тези четири елемента. Ако някой е дарил пари за животоспасяваща операция, каквито често, за съжаление, виждаме кампании в България, това не е материал в този жанр. Освен ако това не е някаква мащабна кампания, която всъщност да реши проблема, да речем, с недостига на средства в здравната система или нещо подобно на тежките операции и тежките заболявания в България, който вие детайлно да посочите стъпките, през които те са минали, какво може да научим от това, какви са недостатъците и така нататък. Също, пиар, така да се каже, прес-релизите, пиар съобщенията, които често виждаме в българската преса, почти копи-пестнати, това не е журналистика на решение. Не и целта наистина да изхвалим
някой, без изобщо да гледаме критично на дали ще бъде откритие на някакво лекарство, ето особено нали, в момента, или някаква иновация. Много е важно да гледаме критично и всъщност често виждаме такива истории. Това да видите, че някой е спасил живота на дете, върнал е портфел или тези ежедневни герои, не само ежедневни, които срещаме, това не е журналистика за решения. Вместо това, журналистиката за решения използва тези персонажи, за да хвърли светлина върху систематични проблеми и да разкаже за тяхната, как може да ги променим и как да реформираме системата, така че да се реши този конкретен проблем. Тоест, ако имаме един хвалебствен материал за определен човек, но който се фокусира само върху неговата личност, но не говори за структурна промяна, това не е журналистика на решенията. Журналистика за решенията не дава, не е панацея, не е нещо, което с магическа пръчка ще реши за един миг всичко и няма да имаме повече проблеми. Ето тук сме дали примери за два материала. Всъщност това е за футболната топка и как тя буквално в някои страни спасява животи. Това е първият материал тук. И тук е сходна тема, но този материал не казва, че това ще реши проблема на всички деца, а дискутира конкретни случаи как спорта и футболната топка са помогнали на една такава общност конкретно, какво може да научим от нея. Ако имаме някакво предложение, което обаче все още не се прилага, или някаква идея, теория, стратегия, така да се каже, за това как би могла да реши проблем, това не е журналистика за решения също, защото липсва един от основните елементи, които ви споменах по-рано. Няма доказателствената част. Тоест ние не знаем дали тази теория, тази идея на практика работи. А всъщност в материалите, където се фокусират върху решението, трябва наистина да видим нагледно как това се случва. И тук примера за такъв материал е от Исландия, където са намерили решение за това как тинейджерите да не пият. И всъщност в заглавието си този материал пита как другите страни могат да се получат от този опит. И много важен аспект, защото често, когато стане дума за журналистика за решения, така някои, особено разследващи журналисти, веднага казват, ама това не е журналистика, това е активизъм. И наистина, да, понякога се случва, че журналистите, виждали сме го и в новините и в България, стартират кампании за набиране на средства или за някаква инициатива. Нека оставим това на активистите. Журналистиката за решение няма това за цел. Тя наистина разказва за това как решенията работят, а не иска да ви убеди да дарите пари или да промените нещо, като се включите в част като част от определена кампания. Тук тази история, всъщност дясно на вашия екран, говори за това как безплатното университетско образование, висше образование е спасило града. Тоест това е журналистика за решения, а не дайте да съберем пари,
така че този ученик да може да следва в университет безплатно, защото, да речем, семейството не може да си позволи да го изпрати в университет. Тук идва време да поговорим накратко и за това, защо да изберем журналистика за решенията, за вашите материали. Аз ви споменах в Щатите и в Чехия, разказани по този начин, не само обрисувайки проблема, но и поставяйки акцент върху подхода, който е показал, че този проблем може да бъде решен. Увеличава шанса вашия материал да наистина да насърчи някаква обществена промяна, дали самите хора, дали властимащите да се вземат бележка и може би да доведе до конкретни реформи, които в крайна сметка, нали, част от ролята на журналистите, именно това да изобличава проблемите, не защото ни е забавно да пишем за проблеми, напротив, а защото искаме те да бъдат решени и да не се случват повече, особено когато става дума за човешки животи. Всъщност, каквото и да си говорим, дори да не я наричаме журналистическа за решение, добрата журналистика е журналистика за решение, защото обикновено включва възможните начини, по които, както споменах, даден проблем или ситуация да бъде решен. Но не в края на материала с едно изречение, а доста, доста по-обосновано и подробно обяснено. Споменах ви за Чехия и Дейвид Бортман миналата година, за тези, които са били на конференцията, даде няколко примери за това. Серия от материали, които те са направили за образователната система в Сиатъл, всъщност са така довели до това техните читатели да са много по-ангажирани. Нали, казвам, тези проучвания на се представителни, но техният опит показва и наблюдения, че читателите довършват статията до край. Не прочитат два абзаца и си тръгват отчаяни от света, живота и, нали, апокалипсис идва. Може би сега сме с ситуация, да речем, на някакъв апокалипсис с пандемията, но това се случваше и много преди да се озовем в такава. Тоест, хората четат до края материалите, не само това, те отново се връщат към вашата медия, защото виждат, че вие се интересувате не само от проблемите, но им давате идеи как те могат да бъдат решени, което от своя страна може да доведе до две доста, доста добри промени за журналистите и за самите издания. Едното е, че по този начин вашата аудитория има много повече доверие във вас и във вашето издание. Може да стартира вашите материали, дебат по тази тема, да се променят закони. Наистина, не само хората, но и от тези, които зависят тази промяна да стане, да направят постъпки в тази посока. А когато имате повече читатели, те прекарват повече време на вашия сайт, четат материалите до край, това означава повече кликс, а това от своя страна води до повече рекламодатели и на някои места наистина хората са започнали да си плащат абонамент на определеното издание, за да четат тези материали, защото оценяват всъщност тази качествена журналистика и този начин на отразяване. А знаете, че недофинансирането на медийния сектор е особен проблем за България. За липсата на доверие даже няма да си говорим, така че ще е хубаво, ако има начин да върнем доверието на аудиторията към материалите. Имате ли въпроси към момента по съдържанието?
или да продължим напред. Десислава пише въпрос, изчаква малко. Ами, много, много зависи. Пак казвам, някои редактори така гледат мнително на този подход и са скептични. Дори Дейвид миналата година сподели, той е така ветеран, разследващ журналист с награди Пулицър и много други награди. И че първоначално той самия бил много скептичен. И той накрая това каза, щом аз успях да повярвам в силата на този подход, значи има смисъл, всеки може да повярва. Защото наистина за него това е добавената стойност към разследващата журналистика. Тя не взема нещо от остротата или изобличаването на материалите, но както казах по-рано, дава на читателя, т.е. вдъхновява го за наистина тези подходи и решения, които могат да се приложат. Т.е. някои редактори гледат скептично, други обаче са много отворени и защото самите те виждат отлив на читатели, тази тенденция с това, че хората не искат да четат новини заради трагизма, негативизма, апокалипсиса, който владее телевизионния екран, не са само у нас. New York Times има такава рубрика, тя се казва Fixes. И използва точно този начин за разказване с фокус върху решенията, когато отразяват материали в тази рубрика. Guardian също преди няколко години, познавам, всъщност имах удоволствието да се позная с журналиста, който прави тази рубрика. Тя там се казва The Upside и те използват точно тези елементи на журналистиката за решения, за да разказват за това какво може да направим ние като граждани, какво се прави на друго място, така че наистина по някакъв начин да се вдъхновим. Да, и може би това е така естествен преход към следващата секция в презентацията. Често, нали, имаше и по-рано въпрос, се чува, да, това в щатите работи. Може би в Западна Европа също го прилагат. Обаче ние тук с това 111-то място и лошото качество на журналистиката и изобщо систематичните проблеми с медийната свобода, които имаме в България, къде сме тръгнали изобщо, какви са тези небивалици. Този жанр наистина, поне аз лично, от това, което съм чела, не съм го видяла толкова да се прилага в България. Даже бих казала, че до голяма степен е непознат и липсва. Ние затова създадохме тази, т.е. направихме конференцията миналата година, затова сега стартираме тази стипендия, точно защото искаме да запознаем журналистите и репортерите с този подход и се надяваме да започнем да го виждаме по-често. Но връщам се към това. Това за американците, да речем, работи в Западна Европа, тук в нашия регион, където нещата са много зле, не го виждам. Ами всъщност оказва, че не е точно така, защото ето сега ще ви дам няколко примера от Балканите. Малко набързо обаче ще мина през тях, че напреднахме с времето. Това е материал от Сърбия. Всъщност тук се говори, това всъщност е тази рубрика, за която ви споменах в New York Times, Fixes, и това е точно един материал, който говори за движението Отпор и как, което така играе важна роля в свалянето на Милошевич след падането на комунистическия режим и разпадането на Югославия и всъщност как те използват своя опит за мирна революция, така да се каже, и обучават други страни, като Украина и така нататък. Тоест, ето, има история от Сърбия, наша съседка, която може да бъде разказана.
Тези два материала са от Босна и Херцеговина. Единия от тях разказва за това как да използваме изкуството, за да, така, да затворим тези болезнени рани от войната и как всъщност да съберем хора, които по принцип не искат да си говорят един с друг. Отляво е материал за това как в Сараево, където безработицата е много висока, много от младите хора са започнали да стават туристически гидове, за да си изкарват прехраната. Това е материал от Косово, където всъщност едно училище музикално за рок музика събира заедно сърби и албанци. Това е в Митровица, където, не знам, предполагам доста от вас знаят, града е разделен на две. Общо ето сръбската и косовската част. Едната албанците си пазаруват Косоварите си пазаруват с евро, говорят албански, в другата динари е валутата, която се използва в сръбската част, говори се на сръбски и така. Тоест, те са почти двете страни в рамките на един същи град. И всъщност това училище успяло да събере чрез рок музика представители на двете общности и така да по някакъв начин да създаде диалог на място, където това е доста трудно постижимо. Това, да речем, че не е изцяло материал в жанра журналистика на решенията, но до някъде е такъв и говори за това как по време на пандемията нали, много млади хора всъщност са се вдъхновили и използват иновативни методи за стартиране на бизнес и решаване на различни проблеми. Попитахте ме за България, пак казвам, като цяло липсват такива материали. Аз ще се радвам, ако вие сте видели такива, да ни изпратите в чата или по имейл по-късно. С любопитство ще ги разгледам. Това, което може би най-близко аз съм видяла през годините, този материал е дал от 2018-та. Казва се планината, която все още ражда хора и всъщност е за Смолян и образователната система там или по-скоро за това какъв подход училищата в Смолян са избрали, за да се преборят с отпадането на ученици и отсъствията, където принципно за България са много високи. Малко цифри ще ви дам, да речем във Видин са и в Ямбол са между 200 и 300 отпадналите ученици. В Смолян, след тези решения, които те са приложили, те са едва 34. И този материал така покрива доста от критериите на журналистика за решение. Разказвани за това как се е случило според проучването на журналиста, на автора, уважението към учителя, т.е. това, че все още се гледа с много добро око и имат много добра репутация. Учителите в града е една от предпоставките за това да намалеят броя на отпадналите ученици и отсъстващите такива. Друга причина е, че родителите дейно участват в образователния процес и понеже няколко поколения живеят заедно в една къща, децата не са оставени без надзор и родителите много се интересуват от обучението на децата си. Другото е, че между учители и родители има постоянна връзка, това не е много голям град и всъщност те се познават и това много им помага, ако някое дете отсъства или оценките му са ниски, бързо и адекватно да се вземат решения. Накратко с едно изречение споменава, че защото е малък град, изкушенията са по-малко, т.е. наркотици, ползване на наркотици или ходене по заведения не е проблем сред тинейджерите там. И всъщност другият извод, който прави този материал е, че
подхода на властите там, т.е. това, че различни институции от общината до пожарната, инспектората и определени директори и експерти са много, много обръщат внимание на образованието и се включват в учебния процес. Т.е. наистина явно е приоритет там и това води до промяната. Аз бих казала, че малко внимание е обърнато на слабостите на това решение. Споменато е, че има липса на финансиране и че нали, част от селата в областта са доста отдалечени, но бих казала, че така, това най-много се доближава, но ми се ще наистина и тези от вас, които ще участват в конкурса, да произведат повече материали в използвайки този подход. Имате ли въпроси? У нас като че ли има мода проблемите да се представят винаги чрез лична история, какво е мястото на личната история в Соджу. Ами, както споменах по-рано, няма нищо лошо в личната история и разказването на история чрез персонажи, стига това да не стане боготворението на героя, за което говорихме. Тоест, ако, да речем, в този материал за самоубийствата, в Чехия, там също историята е разказана чрез личния пример на един определен човек и естествено има и други персонажи, но те свидетелстват както за това, че решението работи, така и за да разкажат проблема и за да подчертаят структурната промяна, която може би тази реформа на системата ще доведе. Тоест, ако нали, така наречете human stories са полезни за читателя, за да разбере по-добре какво се случва, но наистина те трябва да бъдат показателни за това каква е промяната. Трябва ли да разказвам лични истории в контекста на обществени отношения? Какво имате предвид? Не разбирам точно въпроса. Геновева? Ами, пак казвам, ако личната история обяснява на читателя по-добре и ни помага да разберем както проблема, така и самото решение, според мен е удачен подход. Естествено, това не означава да го фокусирате, както казах, това боготворение на героя, да превърнете в някой герой и да ни говорите само за него, без да ни кажете как работи решението, какви са доказателствата, какво е въздействието и какви поуки може да си вземе, естествено и слабостите. Тоест, може да тръгнете през личната история, но след това така трябва да ни покажете голямата картина, за да разберем точно как работи самото решение. Да, статистиките понякога са добро средство, за да покажем, че това решение има някакво въздействие ефективно, както стана дума и с броя на отпадналите ученици в Смолян и изобщо в повечето материали в жанра журналистика за решения, статистиките се използват като доказателство за това, че работи ефективно. Минава само малко напред. Кога да изберем журналистика за решения? Един от въпросите засегна това по-рано, на Фани мисля, че беше. Тоест, започваме с това. Знае ли обществото, наясно ли е този проблем? Ако отговорът е да, тогава може би... Т.е. съжалявам, ако грешно зададат въпроса. Има ли липса на осведоменост за този проблем? Ако обществото не знае за него и не е наясно какъв е самия проблем, тогава може би трябва да разкажем традиционната история и да я посветим по-скоро на проблема, отколкото на решението.
Ако няма липса и това е някакъв обществено познат, известен проблем, който от години, години мъчи това общество, каквото да речем е домашното насилие в България, тогава може би е удачно да помислим и да поставим фокус върху решенията. И, нали, ето, ако не липсва информация по този въпрос, може да помислите за журналистика на решенията. Ако няма информация за такива решения, които да са взети, като пак казвам, ако проблемът е с домашното насилие в България, може да почерпите опит от скандинавските страни или някъде другаде, където това е бил проблем, но те са намерили решение как да намалят, да речем, случаите на домашно насилие. Как да започнем? Стъпките, поне основните, първоначалните, са лесни и простички. Трябва да идентифицирате проблема, както стана дума и до сега. Да видите дали всъщност какво липсва от обществения дебат по тази тема, какво не се дискутира, на какво не се обръща внимание. И когато намерите това, да потърсите евентуални, ние сме ги нарекли кандидати за журналистика за решение, т.е. ако се върнем в примера за домашното насилие, коя страна е имала сходни случаи, да речем висок брой, България 40% от жените са били жертва на домашно насилие и какви мерки са взели те, които да речем могат да се приложат и тук. Един от ключовите въпроси, което ще много ще ви помогне, когато мислите за темите си и в рамките на конкурса, ако сте решили да кандидатствате, кой го прави по-добре? Тоест, пак казвам, дали ще е мръсен въздух или домашно насилие или интеграция на роми, може да потърсите такива страни в чужбина, където по някакъв начин са се справили с тези проблеми. Или ако щете пък, може да обърнете в някаква българска община, където са намерили, са взели някакви мерки, които дават резултат. И къде да намерим такива идеи за материали? Пак това мисля, че ще ви послужи във вашето проучване за идеи и предложения за конкурса. Неправителствени организации, те доста често са по-бързи вземането на мерки от, да речем, правителствата или властите в определена страна, университетските преподаватели и изследователи, защото те често изследват и изучават подобни решения и проблеми, дали те дават резултат. Като стана дума за статистики, Геновева попита, базите данни са много добро начало, за да видите промяната в статистиките. Тоест, ако допреди 5 години 40% от жените са били жертва на насилие. Сега нова статистика покаже, че това са 20. Определено има разлика. Тя, разбира се, причина за тази разлика могат да са различни, но това ни дава зрънцето, повода, което така да ни разчувърка въображението и любопитството и да видим, всъщност да тръгнем да търсим на какво се дължи тази проблема с статистики. Самите хора, които са засегнати от определен проблем, тези, които го предлагат, дали ще бъде пак NGO-та, общини или хора от неправителствения сектор, те са различни. Хора, които търсят иновативни решения, също или бизнеси, могат да ни вдъхновят. А понякога просто трябва да се огледаме самите нас. Ето, ако вас ви дразни нещо като проблем или се сблъсквате с него всеки ден, може да потърсите, пак казвам, някъде другаде
някой, който има сходни проблеми, си се е сблъсквал с него и е подобрил ситуацията. Може би, не знам, проблема с задръстванията в София, някоя столица, където придвижването на хората от вкъщи до работа става доста по-безпроблемно и да изследвате как това се е случило. Последните така, в този списък е Solution Story Tracker. Това е баста данни на Solution Journalism Network, където те включат истории, които разработени в жанра журналистика за решения, което може да търсите по локация, тема, доста критерии, които може да използвате за вдъхновение. За съжаление, в България няма такава история вкарана в тази база данни, но може би след конкурса се надяваме да имаме такава. Няколко ключови въпроса, които според мен ще ви бъдат много полезни при оформяне на вашите предложения за конкурса. Пак този въпрос, който вече споменах, кой го прави по-добре, как работи самото решение, откъде идва идеята, прилага ли се някъде другаде, доколко е ефективна, какво казват критиците, какво може да се подобри, как измерваме успеха или как знаем, че това решение работи, какво работи, какво не работи и защо не работи. Тоест, докато разписвате идеята си, тези въпроси могат да ви служат като рамка, така че да тествате дали тази идея наистина е подходяща за журналистика за решенията. Така, имаме 10 минутки. Аз, ако вие сте, имате интерес и желание, нямам проблем да останем и малко по-дълго, ако имате въпроси свързани с конкурса. Както ви споменах, след конференцията, посветена на журналистика за решения миналата година, решихме да стартираме тази стипендия, за да дадем възможност така, финансово да стимулираме журналистите също, които имат интерес, но ради поредна или друга причина, да речем заради липса на време или финансиране от самите си редакции, да речем, да не могат да се възползват, искахме да стимулираме, да дадем повод това да се случи. В рамките на конкурса може да видите линк в чата. Този вебинар е именно част от този конкурс и тази стипендия. Няколко от най-добрите предложения ще получат финансиране от 500 евро за материал или поредица от материали, като след това одобрените проекти ще получат менторство от екипа на АЕЖ, т.е. ще им дадем съвети, ще ги насочим какво липсва в материала, какво са свършили добре, какво трябва да се промени. И всъщност срока за кандидатстване е 20 юли, така че имате време. Надявам се да сте почерпили идеи в рамките на този вебинар. На разположение сме, показвам и за въпроси. И всъщност сме тук и да ви подкрепим, така че не е нищо страшно това, че нямате опит. Луси всъщност, Луция Черна е с нас, която ръководи програмата на Transitions Online за региона, т.е. не само в Чехия, но в Централна и Източна Европа. Те реализират поредица от такива стипендии в други страни. Всъщност този материал за самоубийствата, за който се спряхме, е получил финансиране именно чрез тяхна стипендия. Тя също е на разположение, ако имате нужда от съвети. Така че това, че нямате опит, не е страшно. Имате цял екип, който да ви помага. Надежда има. Извинявам се, Доротея първо. Има ли ограничения колко идеи и предложения ще бъдат финансирани? Да, ами за сега има ограничения да ни изпращате една идея. Тоест може да кандидатствате с една идея.
Супер е, че имате, ако имате повече, много се радвам. Изберете най-добрата. А да се надяваме, ако така, конкурса завърши успешно с много добри материали, да имаме и втори тур, може би, и нови стипендии, така че си ги записвайте там, да не ги забравите тези идеи. Въпрос на Надежда, как трябва да бъдат оформени идейни проекти, трябва ли да следват, например, тези въпроси, които отговорихте преди малко. Ами, общо взето, да. Вижте регистрационната форма, тя трябва да я попълните, за да кандидатствате, където много конкретно ви е посочено на какво трябва да отговаря вашата идея. И всъщност единственото генерално изискване е да отговаря на тези четири основни критерия на журналистиката за решения, през които минахме преди малко, които всъщност са заложени във формата. Така че не трябва да ги помните наизуст, вие ще ги видите в самата форма, така че да, трябва да отговаря на тях. Има ли други въпроси? Въпрос от Фани. Какво съдържа формата за кандидатстване? Тъй като е заключена, не се вижда какви са отделните полета. Добре. Ами, трябва да говоря с колегите. Може евентуално да направим един PDF. Ами, трябва да ни изпратите лична информация за вас, къде работите, дали сте на свободна практика, работите ли в редакция, ако сте на журналист за определена медия работите, да ни дадете малко информация за медията и естествено трябва да ни изпратите три ваши материала, публикувани през последната година, както журналисти на свободна практика, така и тези, които работят на пълно работно време. И след това най-важната част, естествено, е да ни разкажете самата идея, като наистина трябва да ни посочите заглавието, кратко описание на самата идея, да ни демонстрирате нейното въздействие, какви биха могли да бъдат с нейните слабости, доказателствата, че това решение работи, да ни изпратите план за графика на работа, който имате предвид. И общо взето това са основните, да отговаря на основните четири критерия. При кандидатстване с екип, CV-тата на всички от екипа ли трябва да бъдат изпратени? Ако да, само за биографиите ли се отнася или други елементи, например мотивация, три материала и така нататък? Трябва да посочите членовете на вашия екип. Има такава категория и за биографиите може да всъщност да изпратите CV-то на, така да кажа, титуляра, ръководителя на екипа, който сте си назначили. Да, може би ще направим така, че да видите въпросите, защото трябва да се подготвите, разбирам го това. Имаме ли задължение да публикуваме готовия материал в медията, която работим? А имате задължение материала да е публикуван 3 месеца след всъщност сключване на договор за стипендията и не по-късно от 1 ноември. Това е срока. Сега, мисля, че най-добре би било да го публикувате в медията, в която работите, защото поне от наша гледна точка това ни се струва най-лесно. Но ако има някакъв проблем поради някаква причина, може да го публикувате и на друго място, но трябва да бъде публикуван материала. Да. Част от жанра е пътуването до местата, които са пример за решение. Предполагам, че тези пандемийни условия няма да е задължително. Да, предвид размера на стипендията и бързо променящата се пандемична ситуация, така
така, не е задължително, със сигурност. Transitions Online всъщност има и вебинарна тема как да правим журналистика за решения в условията на пандемия. Ние заедно с обратните връзки след този вебинар ще ви изпратим линк към него. Той е на английски език, но Тина Розенбърг там подробно разказва, че това е напълно възможно. Тоест, не искаме да се излагате на излишен риск. Естествено, ако случаите там, където отивате, са много на брой, това се е превърнало в точка на заразата или по някакъв начин мислите, че вашето здравословно състояние би било подложено на риск, не ви съветваме да пътувате. Ако става въпрос в рамките на България и бюджета ви е достатъчен за това, тогава е възможно. Но не е задължително. Никита от Чехия, в този материал за самоубийствата, доколкото си спомням, беше интервюирал хората по телефона от Япония. Имате ли други въпроси? Тук виждате екрана полезни линкове. Аз предполагам да отделим повече време на въпросите. А тези линкове, така или иначе, планираме да ви ги изпратим по имейл. Transitions Online има цяла секция на техния сайт, където може да разгледате както тези вебинари, така и да видите тези четири основни критерия на журналистиката за решения и много допълнителна информация по темата, ако имате желание да се запознаете, която може да ви е от полза. Какъв е крайният срок за публикуване на материала? Да, аз казах 3 месеца след получаване на стипендията, но не по-късно от 1 ноември. Какво имате предвид по материал, който вече се работи? Започнали сте да събирате информация, да интервюирате хора? Или част от него е било публикувана. Ако сте събрали информация, това според мен може да ви бъде само от полза, защото, както ще видите, някои от въпросите изискват да познавате темата и да имате някаква подготовка. Наистина да знаете повече подробности около самото решение особено. Така че, според мен би ви помогнало това, но естествено е непрепоръчително материал да е бил публикуван другаде. Така че зависи какво имате предвид под Диана Симеонова, какво имате предвид под това, че вече работите по него. Ако не е публикуван, но сте събрали информация, е окей. Мария Спасова, ако сме на свободна практика и сме се занимавали с телевизия, радио, имаме три публикувани материала и нямаме три публикувани материала последната година, може ли да кандидатстваме? Това е интересен казус. Стипендията е насочена към професионални журналисти, т.е. вие трябва да може да ни докажете, че работите като журналист. Ако не сте писали през последната година, малко ми е трудно да кажа дали това отговаря на изискванията. Луси, ти чуваш ли ни? Може би тя да се намеси. Но мога да се консултирам с нея и да отговоря на Мария. Няма проблем, че това, че сте на свободна практика, но трябва да работите като журналист. Това е важното условие. Академични материали. По-скоро не тогава. Ако. Ако с телевизията имате такива материали, това би свършило работа, но ако пишете доклади, това не се брои точно като това да сте практикуващ журналист. На Диана въпроса не е публикуван, но е почти готов. Добре, че не е публикуван. Това, че почти е готов, не знам дали означава, че отговаря на критериите на журналистиката за решение. Ако смятате, че отговаря на тези критерии, според мен може да кандидатствате.
И виждате, че условията, нали, са спазени на вашата идея. А на Мария, да, съжалявам, но академичните материали не влизат не покриват изискванията, за съжаление. Всъщност имаше доста интереси от представители на неправителствени организации. Ние затова решихме да направим втори вебинар и всъщност този да го насочим към журналистите, професионалните журналисти, които искат да се занимават с темата, им е интересно и да кандидатстват, може би, в рамките на конкурса. Така че вие може да използвате наученото журналистика за решения, но за конкурса трябва да сте практикуващ журналист. Имаме ли други въпроси, свързани с конкурса? Ами да, ако сте част от екип с работещ журналист, може би това е вариант, да. Много информация може да намерите на сайта за самия жанр на Solution Journalism Network. Част от тези линкове, както казах, ще ви ги изпратим. Това е базата данни с историите, материалите, посветени на журналистиката на решения, които те събират от цял свят и където може да търсите вдъхновение. Ето тук конкретни примери за такива. И аз имах един въпрос за вас за домашна работа. Колко са стипендиите? Стипендиите са, както казах, на стойност от 500 лева. Най-добрите стипендии ще наградим. Няма да казвам конкретна бройка, но най-добрите предложения ще бъдат финансирани. Имате ли други въпроси? Да, всъщност във формата, който първо бях предвидила и който така промених заради този голям брой регистрирани, които всъщност не се появиха по-голямата част от тях, за което съжалявам, беше малко по-практически насочен вебинар. И исках, може да си помислите за домашна работа, за един материал, който дали вие сте работили, дали сте прочели някъде, това и в частта за това дали се практикува този жанр в България. Да сетите поне за един такъв материал, който би станал по-добър, ако беше се фокусирал върху решението, а не толкова върху проблема. Пък и това може да ви вдъхнови евентуално за нови идеи за конкурса. Добре. Имате ли други въпроси? Дали за конкурса сега, дали свързани за това как се прави журналистика за решения? Малко сме просрочили времето, но просто исках да отговорим на всички въпроси. И много ви благодаря, че се включихте и наистина не сте се регистрирали просто така, наистина сте възнамерявали да участвате в вебинара. И така, съжалявам, че нямахме възможност да направим практическата част, но когато получиш над 100 регистрации, нали, трябва малко да преосмислиш подхода. Добре, да, надявам се да ви е станало малко по-ясно как работи. Ми благодаря ви, аз че отделихте време, пак казвам, по средата почти на юли и в доста така напрегнато време от към новини и събития.
и че бяхте с нас тази вечер. Аз и целият екип на АЖ сме на разположение за въпроси. Може да ни пишете на имейла, който виждате на екрана. Пак повтарям, срока за кандидатстване е 20 юли и много се надявам да видя вашите предложения в нашата пощенска кутия. Моята колежка Цвети малко по-рано ви изпрати и линка, но ще го получите и по имейл заедно с вашите обратни връзки. Моля ви, попълнете ги. За нас е важно вашето мнение. И както казах, да, и протеста заради високия брой на кандидатурите, макар че вие вече може би не ми вярвате, че има толкова предвид присъстващите тук. Най-вероятно ще направим и втори уебинар, който ще обявим може би утре, така че ако познавате някой, който би имал интерес да се включи, би му било полезно, моля, изпратете му линк. Добре, много ви благодаря на всички. Надявам се да ви е било полезно. Цвети, благодаря ти за помощта отново зад кадър. И приятна вечер ви пожелавам и се надявам наистина повече хора да участват в конкурса и благодаря на нашите партньори от Transitions Online и Фондация Фридрих Науман за това, че правят възможно финансирането на такива материали. Благодаря много и хубава вечер!